Коста Питяги, аз съм Spaceman и сега играем Minecraft. Аз съм на новата версия 1.5. Където има нови глупости. Окей, сега ще се направим наш свят. Насървам. Аре, стартирам света. Да се направи само. Може малко да цепи. Поне снимам с фрапс. Обаче проблема е, че клиповете ми са по 2-3 минути. А аз по 2-3 минути, по 10-15 минути. Забрах се сменя тех шарпак. Ще чакайте само мен. Аре ще игра с One Piece тех шарпака, който е изключително готин. Така, супер. На много яко място не спална. Това е крава. Малко може да цепи. Както казах вече. За първи път ми се случва този глич. Тъй сега вземем малко дърво и да се направим глупости. Само го изкопая. Тъй. Лупи! Ей! Да сложа трав таблето. Сега първо ще се направя кирка, да мога да взема кобалсто. Да се направя някакви айтеми там. Да имам да спра да е по-лесно и за печка ще ни трябва. Охо, кол. Супер. Сега съм да горя дърво. Да го претопявам. Много бавна работа. Просто се направя мина, след като се направя къща. Някъде не знам какво да правя в тези епизоди, тъй че ако искате пишете в коментари, мога да направя което искате. Да го вкопая. Ще имам и съвсем 2 jump мапа, може да ги кача в нета. Да я пратя линк. Скоро още има. Част работа. Аз обикновено заправя клипове с мой приятел Error 2400 или както аз го наричам Error 24 или пък Error 404, да така съм написал. Така, събрах малко колосто да се направя още някои работи, ще ми трябва. Ще ги правя с кол. Аз съм просто гений и ще правя работи с кол. Меч от кол. Мото май имаше такъв мод. Мога да записвам на Slenderman мода, който е изключително готино. Само да я убия. Epic Parkour Combat. Cobra Spaceman. Como се газиш? Така. Само да ми откъде. Може да живее и там в блатото навътре, ако намеря къща на Witch, който е изключително яко и супер. Трябва защо малко кобалстон, нещо не ми стига.
Дърво ще трябва да взема. Мога да записвам на много игри, само кажете какво да записвам. В сървъра може да направя скоро епизоди с сервер. Моя сървър. Той снимава неговите клипове NCBG Survival. Гледайте ги, той не спира да дрънка за някакво абониране с неговите клипове. Накарам да се абонирам. Да се връща по-бързо даска, като се рочи. Вече изглеждам като идиот да си говоря сам. Аз не си говоря сам. Тъй трябва малко точно. Някакви почти светна слънце посредичен ден. Копаме си хубаво. Стоско вече и аз както фъна с песен ще почна да пея Don't Mining You. Ще имам два големи честа пълни с кола. Си гледам кола, си минавам покрай него е тъй. Ще отивам в нея и ще го мятам там. Колкото сграбил ми изкара. Ого, още колко. Мале, да не съм попаднал на нефтена земя. Сигурно под има тече нефт. Да може ще се използва като един вид бензин. Тъй, май събрах достатъчно кобалство. Да, ще стигнеш. Скрай. Ще го оставя тук. Още един стак кол. Гледайте нещо. Тъй. С кобалство първо ще трябва да се направя една брадвичка. Да се направим тук две печки да има. Че за къща ще ми трябва този слак. Как го мразя. Так. Две печки. Няма махам да скирката на вазна. Так. Окей. Клиповете ще са някъде към около 10 минути, защото в Rapsa ми е изключително бъган. Ако стигна 4 гигабайта и колпа ми се изключва, аз не искам това. А то от 4 гигабайта с този фрапс на Minecraft да се записва към 10 минути или какво смисъл? Те ще отида там. С планина сцепена на две. Окей, мисля това за първи епизод. Или инак и времето изтича. Трябва да спирам. Окей, аз съм Spaceman. Гледайте следващата.